Вие сте Hotspot CCTV, Мола галерия Бургас. Как се казвате? Ти си Слава. Елена. И Елена ще поздравят днес кого? Гапай Гелмилев. Гапай Гелмилев. Кой е Гапай? Английската гимназия. Английската. Защо се казва така? Гимназия с преподаване на английски език. Така. Кой оттам ще поздравим? Всички наши приятели. Добре, някой по-специално? Гадже? Ние нямаме. Нямате гаджета. И? Не, няма. Лия Лазарова, коя е Лия Лазарова? Най-добрата ми приятелка. Какво ще пожелаеш? Много здраве, късмет и любов. Така, ти? Аз пожелая много здраве, късмет на цялото таскало и всички да са много щастливи. Коя песен да ги поздравим? Don't you worry child. Don't you worry child. Добре, кой клас сте вие? Осми. Го. Да. Добре, имаш татуировка, виждам. Да. Какво пише? Тайна. Кажи ни да е нещо, какво е това сега, на какъв език? Италиански, на латински, добре. Няма ли да ни кажеш? Не. Това ще знае, че имаш, нали? Да. Добре, да няма после проблем.